Здравейте! Казвам се Александър и в тези кратки филми ще отговарям на въпроси, които вие сте поставили по време на семинарите Инструменти за привлекателно образование. Гери, това не е първото филмче, така че чети въпроса. На нашия въпрос какви технологии искате въведени във вашето училище, попаднахме на отговора. Мотивация и желание у голяма част от колегите. Ама, че технология, нали? Да имаш рецепта, така че да повишиш мотивацията и желанието на целия екип мигновено, като с вълшебна пръчка. Ами, не става точно така. Обаче ние сме помислили още преди да направим семинарите за една общност, която може да помогне за повишаване на мотивацията, не само чрез технологии. В classroomtech.bg, написано е навсякъде, зад мен и около мен, ще може да видите цял набор от практики, от действащи учители, от страната и чужбина, изцяло на български език, безплатно разбира се, които се надяваме, че могат да повишат мотивацията. Вашата очевидно вече е висока, щом смеете да оцените и да се сравните с останалите, но тогава защо да не бъдете автор в classroomtech.bg. Това, което трябва да направите е да отворите портала, да разгледате какво той предлага и освен информация за инструменти за привлекателно образование, която имате и на флаш паметите, които раздадохме, ще може да намерите и доста нови неща. Ние сме си поставили за цел всяка седмица да имаме ново видео или нова статия, а вашите коментари ще покажат дали видеята и статиите имат значение, имат смисъл и повишават мотивацията. Очакваме активното ви участие и ние заедно трябва да действаме, за да повишаваме мотивацията и на другите. Благодаря.